Добре дошли, приятели, в нашия YouTube канал Our Crazy Lifestyle, на мен Силвето и на Петко. Днес това, което ще сготвя, е една рецепта, която става включително и за Коледа. Ако не сте много хора около трапезата, сте не повече от 4 човека, не ви се дават много парички за богата трапеза. Нещо вкусно, с 3 компонента, така че да имате и протеин, да имате и зеленчук, да имате и въглехидрат. Събрано 3 в 1. Това е домашно пиле, пълнено с гъбки с ориз и с подправки и изпечено върху кисело зеле, отново с подправки. В тиган с масло и с зехтин слагам една ситно накълцана глава лук. Можете да сложите прас или дори пресен лук. Малко водичка и го оставям да се задушава. Успоредно в друг тиган избрах шарлан да сложа, нарязах си на ситно киселото зеле и си добавих любимите подправки. Червен пипер, черен пипер, дафинов лист, бахар естествено, кисело зеле е това и напрясно слагам и сушени чушчици. Разбърквам хубаво и отново под капак. Когато вече ни е готов лука, си добавям ориза. Знаете, че ориза е хубаво да се запържи и да стане прозрачен. След което добавям подправки, сол и къри, което много обичам да слагам на всеки вид ориз. След което идва ред на гъбите, ситно нарязани, малко водичка, да не забравим 2 важни подправки, черен пипер и разбира се домашния сушен джоджан. След което ще затворя и този тиган с капак, докато се приготви. Когато вече плънката ни е готова, зелето се е задушило, колкото повече масло, толкова по-добре. Отвътре си посолявам пиленцето, слагам масълце и пълня с плънката. Важно е хубаво догоре да бъде напълнено пилето и предварително да си подготвите една голяма игла с конец, защото е важно да го зашием след като го напълним, да не ни изпадне в гювеча цялата тази вкусна, прекрасна плънка. Да, много по-вкусно ще да стане с прас, но Силванка забрави да си купи днес прас. Когато сте си зашили внимателно пилето, от долната страна си го посолявате, червен пипер отново целичкото си го намазвате и идва момента, в който взимаме гювеча, изсипваме киселото зеле на дъното. Тъй като нямам никакъв вид бекон или ребърца или наденичка, ще си нарежа домашна сланинка, да разстане малко по-мазничко самото зеленце и да придаде добър вкус. Мазнинката винаги помага на киселото зеле. И вече върху така оформеното зеленце с сланинка слагам цялото пиле, като от горната страна на пилето слагам тук още малко масълце на зелето, което между другото можете да пропуснете. Отгоре отново посолявам пилето и слагам и червен пипер. След което имаме 2 тигана с остатъци ароматни. Единия от киселото зеле, другия от плънката. Виждате, че още масло слагам. Щедра ми е душата, нека да има масълце. И си слагам топла водичка в всеки един от 2 тигана, за да мога да поема цялата остатъчна вкусотия от зелето и от плънката от ориза. Затварям, след което гювеча с капака и бам във фурната за около 2 часа на 180 градуса. И докато прави любимия декинга, патенство сготви. Айде да видим сега това домашно пиле. Аз вече го опитах. Върху кисело зеле с подправки, вътре с пълнеж ориз, с гъбки и лук. Много хубаво това. Това е положението. Аз вече хапнах, ама трябва да донося мъжа ми да опита. Важното е той да го хареса. За да кажа, да, това е. Ми патен се толкова бачкаш цял ден.
Ами хора, сгответе си го. Ето сега е така показвам патенцето от близко. Майстора ми той. Ето това е пълнено пиле върху кисело зеле и Джеки, който се върти. Джеки, сега ще ти дам на теб дреболийките, съм сварила с бульонче. И ви казваме чао, дружина. Бон апетит, сгответе си го!